гласуването за вас? Защо по тъмно се засилва? Защото активните хора не пързат да гласуват рано сутрин. Социолог. Така, това беше брифинга на Майя Манолова. Към господин Мирчев, разчитате ли в последните думи на госпожа Манолова, че гражданската енергия ще се насочи, ще бъде фокусирана в промяна на модела на София и в България, като заявка за създаване на нов политически проект? Да, разбира се, това е един изключително амбициозен човек, Майя Манолова, така че тя няма да се откаже. Въпросът е дали ще се опита да намери формата чрез връщане в БСП и разместване на позиции и пластове в БСП, или ще тръгне към някаква нова формация. Гражданска формация. Само искам да кажа, че имаме два феномена. Първо, на тези избори бяха регистрирани 8 граждански формации, които участваха в политическата игра, искаха да спечелят кметове и общински съветници, но твърдяха, че не са партии. 8 на брой. Всичките те катастрофираха. Така че това пространство е свободно. Слави Трифонов преди време заяви, че ще прави подобна формация. Ще видим дали ще се осмели. Може Майя Манолова да ги изпревари всички и да се опита да направи нещо подобно. Ако направи нещо подобно, извън БСП, знаем, че електората на БСП, социалистите, не прощават, когато някой излезе от партията. Тя не е член на БСП, но всички избиратели на БСП дадоха безпрекословно. Смятам... Не всички, не всички. Аз преди малко казах, добре, че не всички. Окей, казахте 50 хиляди. За да донези слампите, добре, тя изгуби 50 хиляди от общо 70 и няколко. Добре, от тези десетки хиляди, които са гласували за БСП... Няма да отидат при нея. БСП електората има много силно семейно чувство. Няма да отидат, така, както не отидоха при Първанов, при Татяна Дончева, при Симеон Славчев и така нататък. Има много, много партийки, партийчета, които се отцепиха от БСП, и до сега практиката е еднозначна. Много малко хора отиват на там. Така, смятате ли, ще ви задам последния въпрос, обречен ли е тогава проекта, но смятате ли, че либералните гласове, които се концентрираха около фигурата на Борис Бонев, при евентуален проект ще се насочат към Майя Манолова, или напротив ще се концентрират отново в някакво обединение, което да бъде лидирано от Демократична България, защото видяхме, че Христо Иванов подаде ръка към екипа на Борис Бонев. И хората, които са гласували за Борис Бонев, биха ли се присъединили към този проект според вас на Майя Манолова? Вижте, нека кажа нещо принципно. Много е по-лесно да се кандидатираш за кмет и да получиш 130 или 170 хиляди гласа, но партия да направиш, това вече е съвсем друга задача. Един човек партия не може да направи. Самата ГЕРБ беше направена, между другото, от двама души. Изключително, да, това силни. Ще кажа. Изключително силни. Да. Плюс още поне 10-15 също достатъчно ярки и мощни личности. Майя Манолова не би могла да се Майя мери Манолова с капацитета, не, на Бойко Борисов да не създаде може партия. И да има около нея. Дайте да не пророкуваме негативно. Но нека покаже, които са тези 5-10-15 души, които са с капацитет, за да могат да направят да нещо, което въпрос се нарича партия. Това е голяма мощна организация. При това положение обречено ли е желанието да фокусира тази гражданска енергия в личността си? Разбирате, да предлагам да не сме жестоки. Да не се хващаме за не, думата. Аз задавам въпрос, не твърдя. Тя простичко каза, че ще продължи. Остава да чуем от нея каква ще бъде формата и какъв ще бъде терена. Добре, господин Гарелов. Аз не казвам, че ще е обречен. Задавам въпрос. Аз мога да си гледам телевизия вкъщи. Благодарим, че сте тук. Не, за щастие. Не знам, БСП са се отказали. Окончателно тук получавам известия от БСП, че са отказали всичко и няма да имат брифинг. Добре, какъв е въпросът към мен? Защото аз не оценявам, че е обречен проекта. Но къде ще бъде потенциала на бъдещ проект на Майя Манолова? Аз мисля, че в такива детали сега тя, жената, още не го е казала. Нали, не го е заявила, ние да обсъждаме кой ще влезе, кой не. Но по принцип мисля, че има достатъчно свободна територия, свободна валенция от хора, които са свободомислещи, които са центристски настроени и които биха могли да намерят един общ послон, различен от досегашните.
И също така излишно да се опитаме да сватосваме Демократична България с Спаси София. Те са доста различни. Те след като за изборите дори не успяха да се обединят, но хората, които съставляват, които влизат вътре, една немалка част от демократично мислещите либерални настроени хора в София и не само в София, биха могли да бъдат... Тоест аз си представя, ако още... Или предполагам, че тя си представя една партия, която в бъдеще може да си партнира с БСП, а не да се опита да краде нещо от нея, който е точно случая с Движение 21, случая с АБВ и така нататък. Те нямаха свободна територия. Тя има такава територия, ако реши да го прави. Да, за сватосването аз бих ви припомнил Нова република и Да, България, които се явиха поединично, но след изборите се обединиха и станала Демократична България. Този вариант е още необмислен, защото тя, ако беше станала кмет, този така резервен ход, то нямаше да прибегне до него сигурно още дълго време. И знаете ли, така като сега ще го кажа, малко но съм си го мислил, най-добрият ход на Бойко Борисов, за да избегне цялото напрежение, беше ако още в началото и той бе обявил, че подкрепя Мая Манолова. Е, това, нали, знаете, че беше абсолютно... Между другото, забелязахте ли, защо играеше гласа или на мен така ми се стори? На кой? На Мая Манолова. Играе, тя е емоционална. А между другото, понеже заговориха всички, казва, аз искам казваше да го с тъга, да. Резултатите, с които се хвали, че е 3%, между другото, тук да цитирам на Alpha Research 100% паралелно преброяване. Не е думата точната, обида. Моля? Точната дума е обида, не тъга. Обида? Ами тя е обидена от това, че тези данни са изопачени или едностранчиво представени или така. Да, тук да кажем 100% паралелно преброяване на Alpha Research, информацията на БНТ. Йорданка Фандъкова получава 50,3%. Мая Манолова 45,7%, което прави около 4,5% разлика. 4% не са подкрепили никого в София. Иска да кажа само нещо да допълна, защото се обсъждаше въпроса защо тя през последната седмица е била така остра и дали това е било така някакъв замисъл. Аз мисля, че тя имаше един ден, в който тя прояви тази острота, която аз съм съгласен, не е подходяща за завършек на кампанията, но тя в немалка степен беше провокирана от това интервю на премиера, в който той беше доста нетолерантен. И аз пък си задавам въпроса, след като един човек като него, който има заложби толкова големи, огромни, бих казал, комуникационни, стигна до това ниво, който е много ниско, те с намеците... Не разбрах само, кое казвате, че е прехвърлил границата? Коя точно нейно... В петък сутринта имаше много грозно интервю. Да. Бойко Борисов. Нейната реакция, коя е нейна реакция? Тя използва право на отговор. Защото тя имаше три интервюта в рамките на този същия ден. Ами тя... Те последваха това интервю. Те беха предизвикани от това интервю. Това ми е мисълта. Да. И между другото, и Мая Манолова се включи и тя с две. Две излизане имаше и тя в петък. И от това се получи някакво впечатление, че това е някаква тактика следваната от цялата седмица. Не е верно. До четвъртък кампанията ти беше разпиляна хаотично. Да. Господин Цяков, и към вас въпроса за проекта. Къде е електоралния потенциал? Хората, които не гласуват, или защото сега, като че ли беше това, което беше фокусирано, беше, че това беше кандидата, в който, айде пак ще използвам една малко погрешно словосъчетание, но да кажем един обединен фронт срещу ГЕРБ в София. Това ги обединяваш. Обаче, сега Мая Манолова, къде е по-силно електоралния потенциал? В София, където по нейни думи е получил 170 000 гласа, или има скрит резерв и в страната? Защото господин Мирчев казва, едно е да се прави много партия, така, друго е... Започнахме сега да навлизаме в темата Мая Манолова и нейните планове, но трябва да кажем първо добра дума за Мая Манолова. Сигналите от телевизията, като кажат, нещо не го коментирали. Добра дума за Мая Манолова. Да, но къде сме се изкажи сега? Тя направи една така смела постъпка, кандидатира се, не направи добра кампания, но важното е, че стигна до балотаж.
От тук насетне, дали тя ще продължи по пътя на създаване на самостоятелна политическа организация, аз не се наемам да твърдя. Не виждам. Не виждам кой знае какъв резерв извън БСП, защото този тип гражданска енергия, която може да се съсредоточи ситуативно около една кандидатура и едни конкретни избори, мажоритарни, много трудно може да се превърне, да се трансформира в партийна организация с национално покритие, която има сериозно влияние. Под сериозно влияние, разбирам, не просто борба за влизане в парламента с преодоляване на 4%-та бариера, а за промяна в политическата картина на страната. Това не го виждам, но напълно е възможно госпожа Манолова и хора около нея да смятат, че това е пътя. Или пък да търсят някаква вътрешна размяна в БСП. При всички положения, и с това искам да завърша, трябва да се кажат добри думи за госпожа Манолова, защото в противен случай се съмнявам, че и БСП щеше да се представи толкова успешно, да стигне по този начин, макар до балотаж в София и така нататък. Така че те трябва да благодарят на нея, а оттам насетне нейните грешки, кампанията и са предмет на допълнителен анализ. Само чисто социологически да ви попитам, възможно ли е в София цигански вод да обърне и да обърне резултат, да моделира резултата на кмета на София? Броя на циганите в София достатъчен ли е да постави този избор в контролирано състояние? Вижте, ако говорим за контролиран и купен вод, не се контролират и купуват само цигански гласове. Аз питам за циганските гласове. Като бройка, второ, стигат ли да предопределят избора? Питате ме какъв е обема. Според мен става дума за обем някъде около 20 000 гласа. Ако действително е само 4%, 4-5% ако е разликата, тогава може да има интерпретация, че всъщност чрез този вод Фандъкова печели четвъртия си мандат. Тъй като и вие сте били кандидат за кмет на София, да купиш 20 000 гласа, считате ли, че... Не е само купуване. Той не е купувал тогава, като беше кандидат. Не е само купуване, а е принуждаване на определени групи избиратели по принуда, чрез рекет, под натиск, под страх да гласуват. Ясно. Добре, тези избори на Майя Манолова, този резултат на Майя Манолова, може ли да предизвика турбуленции в ръководството на Българската социалистическа партия и как да разчетем представянето на БСП? Как бихте го определили? Победиха със сигурност в Русе и в Благоевград. Чакаме резултатите, разбира се, и в другите градове. Разград, Перник, където също имат сериозен шанс. Ами не случайно те се отказаха сега от брифинг. Значи има какво да си помислят и точно каква позиция. Що се отнася до две неща, може би да кажа. Успеха на Майя Манолова и на първи тур, и отиването на балотаж, и представянето на втори тур, всъщност ще стабилизира много градската организация на БСП и специално Калоян Паргов. Това е безспорно. От там нататък... При тях наистина има двоен ръст в общинските съветници. Точно от 7 така, на 15. Точно така. Така че това не може да по никакъв начин да бъде подценено. От там нататък, как ще се завъртат нещата вътре в БСП като цяло, ще гадаем. Смятате ли, че Майя Манолова има потенциал да се върне в БСП и да се бори за пост, който се овакантява по уставни причини следващата година? Може да го направи. Борбата би била много тежка, но мисля, че тя ще търси някаква формация, формация от друг тип. Не си струва. Не си струва по-лесно да създаде нова партия. БСП не е партия, която така може да се влиза и излиза. БСП е много тежка конструкция. Точно така. Много тежка конструкция. Вашата прогноза за бъдещето ръководство на БСП и Корнелия Нинова, трябва ли да се опасява от този резултат, постигнат от Майя Манолова? В този ред на мисли да кажа, че Варненската организация вече е обявила, че ще иска оставката на Корнелия Нинова. Мисля, че Позитано 20, централното ръководство, Корнелия Нинова като председател, излизат стабилизирани след тези местни избори. Категорично. Дори и онова, което в медиите се нарича вътрешна опозиция, като дейци, които по някакъв начин са били отстранявани в последно време, в техните общини резултатите не са добри за БСП.
това не им дава летящ старт за такива претенции и заявки. Напротив, това, че БСП успява да си върне някакви територии, опитах се да бъда вежлив. Да. В този късен час вече да забравя. Това, че БСП все пак се изправи от нокдауна на последните местни избори, в който беше не заради това, че хората бяха други от БСП или организацията, защото такъв беше политическия момент, след ерата Орешарски и така нататък. Сега те си върнаха в нормалното състояние. Пак казвам, това нормално състояние на БСП не е достатъчно да бъдат първа политическа сила. Не могат да спечелят избори, не могат да победят ГЕРБ. Тя е още много работа да свършат. Много кадри, вероятно, да, или да променят, или да си променят начина на работа. Това много вътрешни работа, проблеми да си преодолеят. Но въпросът е, че те се върнаха в една нормална ситуация на партия, която е основната опозиционна партия в държавата. И това стабилизира и Нинова, и екипа около нея. За патриотите да кажем няколко думи. Мога ли аз да кажа за БСП? Да, разбира се. Аз мисля, съгласен съм, че ръководството, сегашното ръководство на БСП, по никакъв начин не е заплашено и застрашено от някакво недоволство от резултатите. Никой не си е правил илюзии, че БСП може да бъде, да победи изцяло и така нататък. Още повече. Аз до сега не знам кой показател се... Всеки може да се представя за победител. Това не е малко, което постигнаха. По-скоро БСП, за да може да използва тази база до тук, каквато е за бъдещите парламентарни избори, е да съобрази своите действия, своята политика с някои нови реалности, които възникнаха в резултат на тези избори. Тези реалности са възможностите, все пак някакви опити се направиха за търсене на общи действия с либералната десница. Също така показателно е, че започва по някакъв начин да съществува някои съмнения в стабилността на ГЕРБ, особено, що се отнася до провинцията и до тези градове, в които те вече не управляват. Тоест, вижда се, че това не е една толкова силна партия, която цял живот се не държи и така и се управлява навсякъде. Тя трябва да търси много рано, много ясно и категорично да си постави своите цели и оттам да действа в този период, който остава. Защото тя е спокойна сега, но това не са лаври, на които да може да се почива. Аз хубаво казах за патриотите, обаче думите ви ми дават повод да попитам за ролята на Цветан Цветанов пък от тук нататък в политическата карта. Някой от неговите райони, където се знаеше, че той е силен, така претърпяха крушение. Това как ще се отрази от тук нататък за монолитността на ГЕРБ и всъщност от тук нататък ще бъдат ли прочистени от организацията окончателно? И може ли да се очаква пък нов проект от Цветан Цветанов? Нещо, което... Аз мисля, че легендата, която и с доста собствени така внушени усилия изграждаше през годините господин Цветанов, че едва ли не на него се крепи ГЕРБ и неговата избирателна мощ, за пореден път, след като беше отстранен вече, наскоро показа, че не е вярна. ГЕРБ си побеждава. Да, ще има някакви сътресения, ще подменят негови кадри, но мисля, че това е нормалният политически механизъм, при който в една организация, когато титулярът отстрани вторият, който е решил да претендира, че е първи или пък е допуснал тежки провали, всички, които са били, са работили пряко с втория в партията, в случая господин Цветанов, по естествен начин се преориентират като, и като лоялност, и като пряка работа с първия или новоназначения втория, ако има такъв. И такива тези са на Цветанов и си остават на Цветанов, в една нормална партия или в една нормална организация няма. Те са лоялни към партията си и към организацията. Цветанов или друг такъв идва и си отива. Партията им остава и те работят с лидера на тази партия, който пък е безспорен в техните среди. Да, господин Мирчев, има ли потенциал за някакъв нов проект или това е мистификация на Цветан Цветанов? Мисля, след резултати от тези избори, че Цветан Цветанов не трябва да се опитва да прави нов проект, защото ще бъде... Ако има ли който 100% губи от тези избори, това е Цветан Цветанов. Да. Разбра се, че Бойко Борисов без Цветан Цветанов много добре се справи с изборите. Казано кратичко. Само един часовник липсва там. Може би, също спечели. не се прости с часовник. Добре, да попитам за патриотите сега. В отстъпление ли е патриотичният вод и това
ще държи ли в шах от тук нататък партньорите в управляващата коалиция на правителствено ниво? В отстъпление, защото единствената партия от четирите националистически патриотични партии, която оцелява относително добре, това е ВМРО. Другите две партии просто окапаха вече, а Възраждане за пореден път не успя да изплува нещо с под солидни позиции и проценти. ВМРО, примерно в Русе, бастион на ВМРО, там губят катастрофално. Така че много им е тежка ситуация. Тук да кажем обаче, че пък печелят в Сандански, Атанас Стоянов. Сандански, където беше... Можете ли да сравнявате Сандански с Русе като значимост? Не разбира се. Не можете да сравнявате. Така че Бойко Борисов трябва да си търси други партньори. Това е една от тежките му задачи. Така, тези партньори съществуват ли в момента или още не са създадени, господин Цеков? И не пак в патриотичната ниша ли ще бъдат? Не бих се наел да така спекулативно да говоря за бъдещи партньори, несъществуващи към днешна дата. Но очевидно, че по-скоро ще се избере подход на многоетажност в коалиционните отношения. В местната власт, примерно в СОФ и така нататък, ще се партнира от страна на ГЕРБ с техни традиционни партньори, с които са били в управлението. Това са Демократична България, партията на господин Костов, бившата и нейните там всички разклонения. Сигурно и в други общини. Докато в националната власт на този етап, колкото и да се провали вече разпадналата се малка коалиция Обединени патриоти, те ще търсят шарена коалиция, както и до момента тематични мнозинства, когато е необходимо и не им достигат гласове с групите около Воля и така нататък. Едва след нови парламентарни избори, след като видим каква е картината там, и дали хипотетични проекти като този на Слави Трифонов ще преодолеят 4%-овата бариера, можем да говорим за нови партньори на ГЕРБ. Да. Господин Гарелов, вашата прогноза? Следващия въпрос за Слави Трифонов ли ще бъде? Виждам, че на там дърпа шергата. Аз така или иначе бяхте гост, когато се отчреди няма такава държава. То ще има ли такава коалиция? Или... Вижте сега, според мен това, което предстои, казах, че предстоят някои неща на БСП. По същия начин предстоят много важни задачи пред Бойко Борисов за ГЕРБ и за управлението за правителството. Според мен той от доста дълго време изчакваше вероятно да минат изборите, отлага някои промени. Тези промени това се състоят в укрепване на коалицията. Дали тези ще минат явно Сидеров и така нататък на заден план. Дали ще вкарва нови или ще играе на тематичи заедно с ДПС. Той има доста възможности. Такива съществуват. А що се отнася до създаването на някакви нови формации, които да играят ролята на съюзници на това, това е... Няма време и за това. Той, предполагам, че Слави Трифонов тепърво трябва да се развие, да си покаже облики и намеренията. Едва ли... Това е толкова бързо изкуствено създадено, каквито подозрения. Както се казва, има, защото предсрочни избори вероятността е нулева. Има време до изборите. Господин Мирчев, как ще оцените представянето на движението? Що да е нулева? Ами, тези избори са... Вижте, тя е нулева по отношение това, че той 17 областни града за управляващата вече 10 той години. Той не е принуден от резултатите да се спасява чрез предсрочни избори. Но именно по някой път победата дава повод за това да усетиш, че си силен и че едни предсрочни избори ти дават възможност да се върнеш ще да подариш. Ползва ли този ядрен лост според вас, господин Мирчев? За прекратяване за предсрочни избори и ново явяване мисля, на ГЕРБ. Че Бойко Борисов си има много проблеми, за да влиза в такава рискова ситуация, ако не бъде принуден. От тази гледна точка ние може би пропуснахме да отбележим доста агресивния тон, който от ДПС държаха срещу управляващите партии. Те на практика те обявиха, не Майя Манолова, те обявиха, че изборите са били проведени с много злоупотреби и с въвличане на цялата администрация, полицията и така нататък. Цитата е изкривяване на изборния доста, процес. Доста беше агресивно от тяхна гледна точка, така че може да се запитаме всъщност ДПС какво прави за пореден път. Размахва пръста на Бойко Борисов и му казва внимавай, защото ние можем, ставаме и на тези местни избори станахме още по-силни
И внимавай с нас, защото ние можем да ти предизвикаме отново предсрочните избори. Аз така разчитам това поведение на Карадайъ. Добре, последни думи, господин Цеков. Като за финал обобщение на тази дълга вечер. Дълги защото седяхме години на тази маса час и половина. Дълги години всички по Националното радио, в 3.15 след обяд, имаше една протяжна прогноза за т.е. състоянието на река Дунав в сантиметри. Един от основните там данни бяха сон-сон-жмо. Няма промяна, няма изменение. Такива са за мен, такава е картината в страната след местните избори, от гледаще на политическата посока и тенденция. Да, господин Гарелов, Сон-Жон-Жмо ли е? Аз мисля, че тези всички парлево франсе тук. Че тези избори ще бъдат запомнени, защото съществуваше малко забравения вкус на истинското напрежение, на истинското състезание, което така е хранилката на демокрацията. Но едновременно с това толкова мръсотия и да не изборявам всичко това, което го каза и ДПС, те пък огорчават този спомен, но той във всички случаи изборите са една така отправна точка за нашия политически живот за следващите години. Добре, благодаря и на трима ви за търпението, за това, че бяхте заедно с мен и с зрителите. Сега отиваме в Перник, където ще чуем кандидатът на БСП, който за сега води с крехка преднина. Да чуем какво каза пред нашата камера. Както вие казахте, все пак това е нашето паралелно преброяване, което показва, че ние водим с около 900 гласа. Нека да изчакаме все пак решението на Общинската избирателна комисия, но няколко думи за кампанията. Направихме една много различна кампания. Виждате колко много млади хора има около мен. Опитахме се да отправим само позитивни послания за това как виждаме в нашите очи развитието на нашия град. Перник има огромни възможности. Ние сме много близо до инвестиционния, до финансовия център на нашата държава. Виждате малки общини, които са около София, Божурище, Елин Пелин, икономически много бързо се развиват. Това им дава съвсем различна перспектива за развитие. Това ще бъдат и първите стъпки. Аз съм икономист в тази посока, създаване на по-добри условия за стопанска дейност на нашата територия. Това ще ми даде... Основните три приоритета, които си поставяте като кмет, които ще изпълните. По-силна икономика, повече приходи, по-зелен, по-модерен и по-уютен Перник. Това го виждам в моите очи. Ще направя всичко възможно, заедно с моят екип, това да се случи колкото се може по-бързо. Очакванията са големи сред перничани. Ще ние направихме... Ще ги оправдаете. Благодаря. Това е за сега от нас тук от Перник. Кажете и за една седмица какво успяхте да направите, за да обърнете вота? Как потече тази една седмица кампания? Аз ви казах, рецептата е колкото се може повече позитивна кампания. Не си позволих да по никакъв начин да опетня или да дам някакво негативно послание към избирателите или да очерня моите опоненти. Аз уважавам винаги противника, така съм научен. Поздравявам моите опоненти за резултата, който постигнаха, но ви казах, ние направихме много различна кампания, много позитивна кампания. Кампания ние кръстихме на крак. Всеки ден близо 15 000 крачки показваше нашия кръчкомер заедно с младите хора. Стиснах над 3 000 ръце, от които са пернишки избиратели. И това даде огромна енергия. Тези хора повярваха в мен и аз ще направя всичко възможно да оправдая техните очаквания. Знам, че очакванията, аз ги видях в очите на перничани в тази кампания, са огромни към мен и аз ще дам всичко от себе си, целия си опит, цялата си енергия, за да може моят град да бъде действително един красив, уютен и модерен европейски град. Вие ли сте изненадата на изборите или съперникът не се справи? Вижте, аз ви казах, не искам към съперника. Винаги е комбинация от грешките на опонента и това, което ние сме направили като тактически правилно. Аз ви казах, ние направихме много скромна кампания. Нямахме нито откривания шумни с концерти, нито закривания. Нашата кампания не беше пишна. Беше кампания сред хората. Тези вече 40, близо 40 дни с балотажа. Казах ви, много позитивно отношение чухме. Хората ни поздравиха, че много правилно постъпваме с този вид кампания. И в самия балотаж ние не променихме нищо от тази правилна рецепта.
и дадоха, получихме доверието. Разбира се, това са и грешки на нашите опоненти, но нека те да си ги анализират. Ще се наложи да работите с силно фрагментиран общински съвет и с мнозинство на ГЕРБ. Как ще се справите? Ми, от лявата ми страна е един от най-добрите юристи в България, така че аз ще разчитам на екипа си. Аз съм диалогичен човек. Преди всичко търся диалога във всяка една ситуация. Няма да тръгна да воювам нито с общинския съвет, нито с моите политически опоненти. Аз ви казах и в кампанията не си позволих нито една неправилна дума в посока на моите опоненти, така че аз ще търся подкрепата на Общинския съвет за всичко, което е добро за Перничан. И аз мисля, че ще го срещна, защото всички тези, които са избрани за общински съветници, те са перничани и съм сигурен, че всички те милят и искат нашият град да бъде развит. Така че за добрите решения аз съм сигурен, че ще срещам подкрепа в Общинския съвет, въпреки че е изключително фрагментиран, както казах. Кратското място на кметския стол, тук повече ли работа ви чака? Ми, вижте, аз съм... И самата кампания го показа, аз не обичам да, както казват, да стоя на едно място. Аз съм енергичен човек. В Народното събрание не всеки път съм се чувствал по най-добрия начин, защото, знаете, работата на народния представител, особено когато е в опозиция, той има ограничен периметр, с който може да бъде полезен на своите избиратели. Кмет е овластен изключително много, има изключително много инструменти, с които може да решава проблемите на територията на дадена община, така че аз мисля, че ще бъда далеч по-полезен на моите избиратори или избиратели като градоначалник на Перник. И аз ви благодаря. Така, това беше кандидатът на БСП в Перник. Така се разделяме всъщност, защото в последните 5 часа, 6 часа и 5 часа и половина ви направихме свидетели на всичко най-интересно, с много информация, с гостите. Вярвам, че сме дали възможност на всички да чуят възможно най-широките коментари, да получите най-много информация. Накрая може би да обобщим втория тур към момента. ГЕРБ печели 17 кметове, Българската социалистическа партия 4-ма, Движението за права и свободи побеждава в Кърджали още на първи тур, двама от десницата и трима независими. Като казвам десницата, във Видин Цветан Ценков, който е издигнат от коалиция от СДС, бивш депутат от НДСВ, става кмет. Той победи Огнян Ценков. В Търговище ГЕРБ са победили, град, който